тук продължаваме в този плейлист. Съм в морската градина във Варна. На предните клипове се виждам как намирам сайдер, крадецът на ябълки, в един кош. Показвам ви тренировки по оцеляване. Значи, аз съм бил в българската армия и съм минал през обучение за едни от най-специалните военни части в България. Няма да ви назовавам заглавия, защото ще стане много смешно. Така. Тук е паметника на Георги Бенковски. Дай си има някакви джиджи-биджи там работи, деца прочитат от телефоните. Георги Бенковски, нали така? Ето пак. И сега. Екстри. Вече минаваме на раздел Екстри. Първо си помислих, че ето тук има кучешко лайно. Обаче, после си викам, това е някакъв карнак. И се вглеждам и това ми заприлича на някаква пура. И сега поне съм тръгнал да си снимам какви глупости съм правил в чужбина и какви правя в момента и колко не ми пука, нали вие го мислите за глупости, нали са глупости или аз искам да са глупости. Кака. Това е много гадна смрад. Само на вдъхване е тежка. Ама сега толкова много ми се пикае. И се изпикае някой. Между другото, когато пикаеш, можеш да теглиш информация от земята. Сега. Повечето хора, като гледат този клип, кажат, че съм залудницата. Но информационното поле на Земята, едното е самата планета Тиамат, диамантени слоеве, са преносители на информация. Приемат, запазват и отдават информация. И това си го има в навсякъде като информация из интернет. Намерих запалка тук. И вие ги четете тези работи и мисля, че сте умни хора. Сектантско или не, много учени са го изследвали, има доказателства за това. И така. Явно. И така, не, много ми се кой в чужбина, защото тук, нали, има по-малко пари, се изкарват във Варна. Ама пък много забавно така.
тук съм добре, имам приятели, които ми помагат, за да съм тук. И аз си помагам. Те замалява мене, пак са тук. Ама аз много и уважавам, че са си тук. Поздрави за Йох Хостела. Йох Хостел Варна и Созопол и всички приятели на Йох Хостел. Просто ви показвам какъв съм простак, защото само ви пиша в Фейсбука. Ето сега. Това е много гадна смрад, може да се натрова пак. Абе аз много път съм се тровил, не знам как да се оправя. Памперси, кучешки лайна и пуканки. Шмайдер, сайдер и пури. И орта няма ли пари. И аз така. За кого ги изкарвам толкова много пари, като... Е така пура. Ето това проще. Галера. Галера. Република Доминикана.